Пандемията засегна милиони. Светът е изправен пред сериозна икономическа криза. Милиони работни места изчезнаха. Но всички предизвикателства предлагат и нови възможности. Тези възможности сега се създават от новаторска компания в Европа. През 1995 година тази иновативна нова компания започва с мисията да обедини вековната култура на азиатското природолечение с съвременните биотехнологии. Те успяха да направят квантови пробиви в профилактиката на заболяванията. Вместо да лекуват болестите постфактум, те доказват, че превенцията е най-доброто лечение. Използвайки съставки от майката природа като боров прашец, мака или листа от бамбук, учените от фирмата впрегнаха силата на биотехнологиите, за да създадат линия от органични, природни, висококачествени продукти. Тези продукти са горивото на уелнес движение, което точно сега започва в Европа. Това създаде перфектна буря от възможности за хора като теб. Ако се интересуваш от просперитет и здраве, имаш шанс да постигнеш своето оптимално здраве и качество на живот, да спреш болестта чрез превенция, да създадеш печеливша възможност за допълнителен доход и да станеш успешен, като помагаш на другите да постигнат успех. Ако искаш да научиш повече за тази вълнуваща нова възможност, свържи се с човека, който ти изпрати това видео.